36-годишният Жиба. Бруно и те отново се завършат на полето. Този път тактическата двойна смяна не донесе кой знае колко резултат на бразилците. Волков и колкото и да е изненадващо, този път перфектно отиграване на Волков. Но забележете, самите бразилци не очакваха тази прострелна топка. Закъсня блокадата 13-10. Михайлов. Аут на Морило. Или на Тео. 4 матч бола. 4 златни възможности за руснаците да спечелят този матч. 4 възможности да свалят от трона Бразилия. 14-10 за Русия в тайбрека на финала на Световната лига. Максим Михайлов. Спасяват първия матчбол бразилците. Морило Ендрес. Играе на сигурно. Топка за Михайлов. И това е точка, гейм и матч за Русия. 3-2 в финала на Световната лига. Русия печели за втори път Световната лига, след като успя да надиграе Бразилия с 3-2 гейма. Наистина фантастичен сблъсък, в който видяхме най-доброто от двете големи сили в световния волейбол. Заслужена победа за руснаците 3-2 и за втори път в 22 годишната история на Световната лига Русия триумфира. И отново руснаците, както през 2002 година, побеждават на финала Бразилия. Така, новият волейболен крал в тази годишното издание на Световната лига Русия, втори Бразилия, трети Полша, четвърти Аржентина, пети България. Сега бързаме към студиото в София. И така е победа за отбора на Русия. Господин Стойчев, руснаците като че ли удържаха на напрежението и не се отказаха да рискуват